Ко става на стримовете и тук сега всички то ще разцъкваме тежко рокет лиги. В парчето ми се. Този слушалки с този микрофон да ги оставя тук. Сега нямам си да представя колко се чуваме. Значи би трябвало това и това да са на едно. Малко да нещо. Да, екстра. Добре. Hello, forward for forward, let's go, айде. Момент само. I am following you, my friend, let's follow me. Back. 1 second. I start with BB. Чакай. Yes, I'm starting following you. Follow me back. Как си сложи аз такъв костюм? В костюма. В гаража. И? Отиваш на гараж, с кастъмайзваш колата. Даже аз съм здоров кола. Аз имам мега много работа тук. Ще я пусна дискорда. Аз ще да звъна на Мити ушити. Я му звъна и той да идва за Rocket League. То принцип е този монитор трябва да дойде тук на тази стена. Обаче мен ме мързи да му взимам някакви стойки, ама мисля. Ало! Скоро нещо не е наред. Ало! Добре. Работи. Всичко работи. Ще го пусна на колоници. Мити ушатия. Още са около да ти нямаш. Мити ушатия, не дигай мамо да има. Ало, Митю! Влизай в Дискорда за Rocket League, бе. Ай. Чай малко само тук. Чай само си довърши количката. Виж коя анимация такива. О, е това уникално. Е, тихо. Добре. Че компетка не можеш, нали? Велики ще играм. Още малко ще мога. Да намалим въпрос около телевизора, че съм от тук. Колоните, защото няма смисъл като съм. Както сега откъде се чуеш? От колоните просто сега вече сме на лудния скрин, затова не се чува. В смисъл от телевизора го чувам само аз. И няма смисъл, защото се обърка. Че това от колоните си го свързал към компа. Да. Ясно. Ще малко че колички, бе. Искам
Не бе. О, не. Виждаш ме? Чай, че добро как се играе. Пусти скач. И... Само при мен са ми толкова малки количките. Оф, аз съм на къстъм фоф, нали? Чай сега майка му да бъде това, откъде се отправиш камера. Фобо вил. Ай, спес. Дай, поведя. Добре. Не бъде. Не сега подпадни се буствам. Скачам. Не цека. Не, пази се. Браво, това е лесно. Да. Излъчиха напред към центъра, давай. Гледат това колко много лета, че отли си. Свършим буст. Не мога. Свършим буст. Супер. Мичо доде ли? Не, Мичо. Това, че това как гадно ми Сколько? Съм чувствам, че летим повече отколкото тя. Защото си на такива настройки. Да, повеждам. Аз нямам буст. Yes. Мисляха. Тихо е. Няма ти. Тихо, че си ми на колони, ме мокни. Играем Rocket League, влизай. Да, аз ще играм Майнкрафт. Сейфна. Ако беше останал я вкарва. Сега ще ми бъда педарас. Чакай го да моля те очи ми, тия колони му са. Ала! Майко, сега го баннах. Айде на 30%. О, спаси! Чуваш ли го колко е тихо в момента? Само се чуя как нещо шумоли. Да. Де изкарвам? Няма сколько. Оле, аз и сега как я спасих, просто не видях. Видях до тебе. Това колко е пут. Айде, дай му гол от центъра, дай, няма да стигнеш. Пък стигна педала. Що е по-голям педал? Аре центрира километрите 100. Ти центрира, ама... Тебе това нямаш. Ние две ли играме? Да. Виж, че играем 300. Ще аз върна, ще поставям 9-9 Майко, някой къде ме изпраси. Дай ме свалиха шаг до тяхното. Влизам. Давай. Тук ни трябваше да си писта буст. Дай. Ма колко сме слабни обаче. Те ми са Да, те са. Но то това е кежалка, нормално. Ти на компетите да видиш какви са. Не можах да се обърна, може да я вкарам иначе. Ние двамата пропускаме едната. Започваме. Какво спасение направих? Майко, как можеха да я вкарат два пъти? Майко, какви положения спасих? Не.
Тук нямах буст, Давай цовка. Мале, как я мисля? Бате, искам си отрежа ръцете и заклевам се. Тук мисля, че оцелиш. И въобще не се занимавах. И знаеш как брутално я мислях. Аз съм по-добър в дефенса, явно. Дефенса е по-труден, като принцип. Що атаката фейлнише, не фейлнише се кая, но дефенса ако фейлниш, гола не е много яко. О, дай. И е така най-мразно. Чай, че на вода трябва да се стигне. О, не, тази игра падна. Бате, колко лесна позиция. Супер. Две супер трудните позиции ги спасих и след това фейлнах бах целесната позиция. Съм 300 левел. Дай редяп. Ай, втора. Тия с PlayStation. Тук сме за да се... Мен падна, между другото, не ми трябва особено много, знаеш защо? То ме е пуснато, ама е мега слабо. Компа ми грее долу в краката, това ми грее тук, отдолу музиките греят. От някъде ми духа толкова, даже не знам откъде ми духа толкова малък PlayStation-а. От телевизора той нагрява тук отгоре. Това компютър и той. Мониторите всичко нагрява. Като цяло не ми трябва особено много парно. Хора. Да, смисъл. Казах се. Да воли да играем. Реди? Нали те са реди от надължича. Аз съм майката пускам много. Като те обичам, ще те открадна. Какво? Мапа вече да? Се спава до комфортността и направо. Това беше супер лесно. Толкова някой беше зрител, аз знаеш как се изстрелях нагоре. Ти буквално нищо не направих. Виж сега аз как се изстрелях нагоре. Ако някой... Не, нищо нямаше да стане, дори да е допуснат. Те щяха да отбият настрани. Скифай. Дай, поведя. В тия колко са куци. Аз съм свикнал ние да сме оранжево между Тази цел. и... Това беше басти лесно. Те даже не го вкараха, брат. Те са по-слаби от нас. Ако тия пичове набият, аз хора се самоубием. Бегай, кавал. Как ги бегна? Ще има глупаци, тя рева. Ето, знаеш какво осъзнахме? После като играем в Fortnite, ти от джойстик ли ще играеш? Ще трябва да ти търся мишка и клавиатура. Бах ти ли с него и да ти вкара? Ще трябва да ти търся мишка и клавиатура. Не, също да, джойстик е вън. Скеп, хикс. Няма да играем толкова. Аз скеп това е пак. Така. Сега ще се Няма, правя в топете си топите. май. Бах ти топката и дай ти. Те просто ритат топката, те друго не правят. Не, че ние правим нещо различно, не е. Какво сме супер сури. А защо ми друг в кадри не мога да ти поясня? Вече се загледах стрима. Май трябва да си махна антиалязин, защото не е много гнусна играта си. Айде, лесния гол. Няма да го къснеш.
Няма да го къснеш, жена. Видяхте как искаш да го къснеш. Гледай, просто гледай как се прави да го достигне. Гледай сега. Йо, айди да. Ако между другото, ако не беше скочил, просто си беше изиграл болството, ще да го стигнеш. Верно. И обърках копчетата, де ми се че ако бях скочил... Кръгчето и твато ли, бе? Да. Ми, Супер много си ги бърках. на Хикс е много по-лек, да. Еми, ти как съм ги променил? На Хикса буста да е много по-елек, ти отли си. Вече си бил много сакател, ти знаеш, че пича го мисля. Той аз го мисля. Знам. Не е смисъл пича да дори не си направи труда. Аре. Що? Какво си мисля, че правя, бе? Това знае ли аз кой съм, бе? Айде. Сам си го вкара, брат. Искам само да видиш как се го вкара самичък. Не тебе ти е лесно, защото съм компютър. Искам да видиш само как се го вкара самичък пича. Буквално ме блъсна и влезна. Скипи. Мале колко по-различно ти е играта. Играта е абсолютно същата. Просто... Не, настройките на камерата ми са различни просто. Как си мина пресред нас, брат, мен като ме гръмни. Няма да събиеш. Просто фугов вил ми е по-висок. Дай ти покажа. Отвори настройките. Настройките бързо. Общност. Камера, второто. Камера. Сега фуга вил го направи на макс. Що? Също че малко ще ни направя като моето. Но не, аз не искам. Не, искаш да ти направя като моята камера, да виж, че може. Бре, ти причуеш играта, в смисъл. Не успях да литна, няма достатъчно бюст. Не чуваш ли? Това откъде се засили, нещо как се силиш топиш. Не стигна, близко. Скифа, бе. Дай. Оп, това влезе ли, бе? Не, Градичко. да не сеш какво е. Не, можете. Това няма. Аре да. Виж колко време те изчака, брат. Ама не, аз си мислих, че ти ще ме я пуснеш да е такова глеса. Не, аз нямаше как смисъл, аз тук просто застанах и я побутнах и ти свърча, къде да според се докосне. Опа, бушчето, как че го граднах на тебе или на някой от техните. И това го мисля, по най-тъпия начин. What? Бат, тия пичо и ни вкарат. Скипни. Дай. Добре, изритах я в страни. Малко така да изискам. Спасибо. Повеждам. Ще ми открадна, ще спеда. Но, Между другото сме равни, двете ни набият тия, защото... Просто не да видиш. Легендарен. Какво беше това, бе? Гледаш какво стана, бе? видях, беше пред мен. И там мога да вкарам, просто само ти го мисля.
Брат, пичовиче ще набият по най-елементарния начин. В смисъл. Не. Това. Се макар че е Просто ти си гледаш телефона. Ай скипвай тя, кавали. Жени, веднага, скипвай. Аз съм си на телефона през цялото време. Има една минута да ми вземем веднъж. Ма ти я наповедаха ли, бе? Майко, за какви се взехте, бе? За къв се взе, няма да пипаш топката, буклук. За къв се взе, оп. Опа, о, фризна ми, брат, ти от ли си? Буквално... Майко, ще има, сега. Нима бутонното трупа. Не, бе, Ицо, защо бутна назад, бе? Тиче. Забиваш стената, така. Не, поведи. Ще набият? Брат, аз ще трябва да стрежа глава. Най-тъпата игра, която съм падал. Дери. Какво си правиш на телефона в момента така? Коциска му е... Блокирах един параз. Шицо, гледай какъв лук си тук, бе. Така, лампичките, RGB-то, навсякъде. Вода е ми някъде. Ти с Балкан ли си? Няма бе фърля на вода. С какво? Балкан Туго. Вани. Кое това? Денис. Спокоя, бричет. Само няма да се потревожиш. Оли, как е извител? Само няма да се тревожиш. Аз съм била в 3-4, аз почна да играя играта, ще стана перфектен. Топ, леко е. Няма да се обидиш. Ето, ще опедал ми зеленост. Аре, ето стен. Да, изрит къде... Това страна се връщам, аз да това знам, че... Да, победах. Нямам булс, фак. То ми взе от краване. Мисля, чашка, не се въртя там. Как ще го мислиш така? Това ще да бъде красиво. Не, ще да е красиво, но ще да бъде добре. Готино ще да бъде. Колко те са достатъчно куци, да не ги вкарат. Но това могат. Гледай сега как и двамата мислиме дефенс, просто диши. Просто го скипни, не искам да го Ти? гледам. Не искам да го гледам. И аз съм след Скипни го! Аз тичам. Не, аз тичам. Няма да си ти. Няма да си ти. Айде Катлина и Ама каспеш. пак за теб се зачитил и това е Защото аз съм честно. го тъкнал, Айде Катлина гледай. и каспеш. Какво да гледам? Въобще не си докоснал тук. Това се изгледа, изглеждаш. Ай, скипвай. За една част от докъс. Айде ти тичай сега, ти беше ми. Ама аз имам 33 булса, аз не мога да се бусна в това. Ама ти всички имат 30. Ето, напред, дай. Що ли тръгна, бе? Всички имат по 33 бус в началото, до пенда. Да, ама ти ако имаш миналия рунд. Нямаш! Махайте се. Дей спори с мен, ако обичаш. Няма пак. Деба го пак, това влизаш, даже нямаше да отпълниш пазар. Съм закат. Брат, бах ти изпускания на тук там, брат. О, то ме центрира, гледаш се? Ако бях фръкнал. Няма да се биш. Ма блъскай, бе! Сърво.
Нямах бустове. Ари, давай. Оп. Айде. Петичка. Абе, Ицо. Как не успях задна ножица да вкарам, бе? Ти, вици ли... Хубаво не можах да тя центрирам. Знаеш па задна ножица ударата? Идвам. Към нашата ръка. На колко помисна. Бата, аз съм най-големия олигофрен на света. Майко! Лошо ми. Обусно. Бахна у нас топката и стокова. Мраза като мислям за по-супер малко, брат, и така. Както е френската топка. Ей, изтървах. Не ще да поведа. Трябва да почна да се уча да лета. Беги се. Ред няма там. Така, давай. Повеждам. Концентриран. Ей, това спаси. То между другото влезна между двама ни заради това, че влизаш. Не, аз се докоснах, ама той спаси. Аз се... Давай, Ицо, бегай, че аз нямам буст, нямам нищо. Веднъж ще разчитам на това. Една минута, Денис, стягай, Денис. Добре. Повеждам, дай. И бах ти повеждането дет направи. Кой тук е? Ти ме варна в пар... Ицо, как му подаде, бе? Ах, щай, бе. Нямаме време това беше. Няма, имаме. Въдя. Виж, готово. Давай. Фул буста. Нямам никакъв буст. Щом си фул буст, трябва да си да направиш тук. Опа, мислям! Ей, как го дължнах този буклук? Майка му бал. Аре, брат, да ме поведе, бе, човек. Баща му става. Дай. Няма човек, това беше. Каза. Дай. Денис, играй. Мале! Как мина Аз това? съм тук. Он не взе фул буст, знаеш. И ти си фул буст. Не съм фул буст. Излез. Не успях да се центрирам. Мисля. Ти си фул буст. Взе. Ай, гъгъл. Не влезна. Пасни ме. Не успях.
Аз се взех. Добре. Дай, центрирай ме. Ами искам. Фул ли си? 35 съм, ама няма И проблем. аз. И тук не трябваше да дава клика буста. Майка му шеба, тук трябваше да литнаме и съм пусна. И за малко да изпусна. Но няма. Тук е моя, наша. Фул съм. Не е много наша, я ти кажа честно. Даже хич. Газ. Скипни. Играем. Хичто, как я изтърва тази топка, бе, братко мой? Фул съм. Ти ли си фул? Не, много съм аз. Що ми го взех хубаво. Не, ти че го взех аз. Оп, дължна ги и двамата. Дай, повеждай. Моля се остави. Как да ти оставя, че нямаше да влезне, бе? Просто контролираме е много трудно. Мицо, защо, ако мога да попитам, я шикам нашата врата? Фул съм. Дай, поведай. Дължна ги и двамата. Ей, на колко се размина. Какъв красив гол ще да е това. Нали знаеш, че всички голове са красиви, стига да са за нашия отбор. Тук как ги държи. Играем. Къде му изстреляха? Единия го бутнах. Това е надалеч. Айде, отечи. Майка му шеба. Гръмна пълна. Каква експлозия направи ти? Фул съм. Как се експлодира? Аре, ето, центрирах тя, бе. Какво си тръгнах, аз съм за тебе, бе? Аз съм без никакъв буз, това за тебе не знам, ама. Къде си, що си? Качих е горе. Виждам. Майка му, стига вече, бе. Тук. Поведах я. Само не искам тази топка. Поведах я. Айде. Ей, деба, Виж цъкаш. как я мискам, бе, брат! Не, бе, аз... Не, това влизаш и не ми викай, не, бе. Аз фейлнах. Не, аз фейлнах, аз можех, ама... Ми да, ти си виновен, моквай. Ми да. Тук знаеш колко мога да поведа, ама скочих по-рано, отколкото трябваше и си пуснах Ето. по-късно. Споко, аз съм тук за да задържам. Чувствам, че имам твърде бавни реакции.
3 секунди, дай. Не бе, той, като сме равни няма проблем, ние ще имаме допълнително време, докато някой ни вкара. Да звукам го. Споко, тай сега фана. Оп, дължнах я. Това го избутахме. Избутай ги и двамата. Бегай, махни я там. Махни, бе! Айде. Сега искам да чистиш и да оцелиш. Сега златен гол е. Давай, газ. Златен гол е, така че трябва да оцелиш. Ето целите настрани. Много се вашкаш наляво и надясно, когато таковаш. Когато ходиш към централната топка. Избутах я. Не знам за тебе, ама то пич така хубаво ми е. Той се вкара авто, бе. И го учете за твой гол. Скъпе. Не съм да. Виж го, той буквално поведе се и си вкара авто. Той се спря точно за да я вкара се иначе. Забравих как се поставя. Ще се вре. Играем. Това видя ли? И това го видях. Ако беше по-бавно, знаеш как ще да защитя? Гледай просто какво направих. Тук нищо не направя, ама пича не направя още по-малко. Ама не, той мина над мен, не видя ли? Сега. Аз го избутах нагоре и ти заради това да довърши. Екипна работа. Ясно. Пусни. Този е фул. Зрителите му, това направо си е копи. Да, Денис, какво правиш? Гледаш си в телефона. Да, избутай ме, давай. Нямам буст. То го дължно. Готово е, няма проблем. Договаряме. Дай сега си гледай тъпия телефон. Гледай как му бута, брат. Аз къде са? Нали ги върни пута джос. Да! Аре бе. Майка ти шо. Тук мога да вкарам, не трябваше да я бутваш ти.
Дай. Ей, много гусно ден, не можех да спам. Добре, те гони си сега и тебе. Майка му ще има. Easy go? А, не. Спокой, хитсто, съд ги. Да ти помогвам. Аре! Аз много се дразна, когато Айде. Звъннаха, ма. Гръм. Да палим. Жена ти топалка, още от малко. Спасих я, бе, няма да повеждаш война. Давай, центрирай. Го направи, бе! Ако вкарам това, умник. Ти са... Добре сте да си я повеждал към нашата врата. Я повеждам, аз се пробвам да е такова към мен. Еми не ти ли чул за го, гледай за как да ги гледай. Значи по-опит за пълено любофрен, майс. Моля те гръмна аз с тебе, бе. Пише много яко. Това пак щеш да отиди към нашата врата. Учи, бях раз. Брат е нов 3 игра, бе, стегни се. Не, бе. Само ти повеждаш към нашата врата повече отколкото тебе. Манс. И буста ми за. Тика бълък. Лика бълък, бе, гледай с какви момници тука. Не го я изтървах. Я. Ицо, какво обикаляш топката от одебе, бе? Брат, знаеш какво е тъпо с контролера, ти не Знам, повече. у вас какво игра? И ще сменим. Да. Сега ще. Трябва само да довършим обърси. Ай, че е да взема. Аз тичам напред. Ти как винаги я фащаш? Защото съм подъгъл. Брат. Не е нужно да се въртиш като умник, когато бягаш напред към топката. Смисъл, ти буквално вървиш на зигзаг. Хайде гъга. Ти буквално ми вървиш е така. С буста е така ми вървиш и никога не мога да отсечиш. Ай, сменим се. Ставай. Денис. Денис. Ще имам. Дай само да се пусна нагоре. Ого, някакви лимити ти дишам. Здра! Може да играем двамата, аз от PS4 ти от комп. Аз игра с хитсто, той тук до мен. И после Димитров явно ще идва. Няма място. Батка! Това батката ли е, бе? Мисля, че е батката това, че съм сигурен. Ма той няма PlayStation 4 това. Значи не е батка. Това беше Сега, това, как се играе? WA са дъсите напред, настрани, нали, наляво надясно, като във Fortnite. Левия бутон на мишката. Левия бутон на мишката ти е... Твато, левия бутон на мишката ти е буста, пък десния е скок. Това е много яко. Пък спейси ти е камерата. Също така професионал плеер от PlayStation. Значи, какво ми е буста? Левия бутон на мишката. Пък десния ти е скок. С пей се прави се нещо? Да, камерата. Аре, бе. Тук откъде беше гъста сега? Това е тук, Да. Соки. Малко сме на Ай, почваме. Айде газ, дай газ. Що ти лагва така, бе? Защото съм... Мали, колко по-удобно е от комп, ти от ли си? По-удобно, брат, същия. Не е вярно. 300 пъти по-удобно ми е в момента. Сега ще видим колко ще прави. Това че искам поне 2 Ама трябва да свикна. И буста, между другото, почти не се усетя. Так се върна назад. Много бавно се усеща от колко, защото съм направил на сърките с камерата. Честен. Я виж какво написал чата, че може.
Много поздрави на Ицко. Какво е? Това мисля, че или е на Габриела брати, или Крис, ама не помня, защото те и двамата имах там някакви странни. Ама Криската нашия няма такова. Патката. Да, той няма PlayStation. Значи това мисля, че е на Габриела брати. Жорито. Мисля, че беше той. Не помня вече, брат, те 5000 твича смениха и вече просто. Айде. Джали. Той чак съм чудо, че вкарвам. Чудом се. Май, колко по-лесно просто се въртиш от комп. Че зависи доколко си. Добре, сега за кума бейт на в този брутален начин ни вкараха. Искам да видиш, гледай реплея. Виж реплея просто. Не знам дали ще се види тока. Ей, тук скочи като любоснен, да. Мит микрофон. Утре към колко мисля ще ставате? Значи на представяне не изглежда, че към сигурно на руския. Как ти имаш към на руския пазар? Ама към колко? Не знам. Към 11. Не към 11. Но тогава ще влезна да притисна и ще си взема документи да работя. Добре, няма проблем. Това не те върха. Не лягам ли по-тихичко само? Ние си ще стане по-рано, не 11 трябва да тръгнем, трябва да съм там, не съм сигурен. По-рано ще стане. Аз няма да идвам ден, ти нали знаеш? Да, бе, знам, ма ти не трябва да тръгнеш. Добре, да ми само по-тихичко да бъде. О, как е дефенсно! Не знам дали го видя това. Бага, Окей. бага, че как съм се засилил тук. Айде и то перфектно, че не се тръгва. PlayStation. По-тегло е, нали? Не, какъв няма проблема, че не виждам до там, въпреки че съм чувствал. Защото ми са заморени очите в момента тези 2 кг. Аз до монитора не виждам, че... И че кажа да че също. Аз съм тежък геймър, аз имам PlayStation. Денис? Нямаш как. Да, най-бал това разпал. Аре, Вицо, къде си? Петте го. 5 гола, вика. Аз съм вкарал един. Да, аз съм. Кой си ти? Жорето? Жорето или батката? Между другото, тук забравих да тръгна. А пак е факт. Това се прекалено случва. Кажи ми, че това е гомонът. Да. Искам да видиш, това беше много брутално. Гледай да реплея, брат. Гледай сега. Ясно. Каква глава я удари? Жорето. На мен ли... Окей. На мен ли ще ми кажеш, че не мога да се играе от PlayStation, бе, мала? Брат, вързал ти един път, тук е. Мога за един път. Почна да играя. И си гледам телефона. Оу. Поведах, давай. Да, тук. Ей, не се бълахи. Цял контрола на самия такова е малко по-защото от мишката, естествено тя е много по-лесно, много по-прецизен. Аре, бе, Денис. Сигурно се. Толкова Някакви гръмна. експлозии се случват толкова. Не, аз го гръмна, да. Давай, довършвай, бе, брат, виж как ти... Ще забия в градата, ма умни. Ама да, защото да може да е такова, да я довършиш. Мисля се развика от такова не съм свободен. Ай, гледай колко хубаво имаме центрирал ти не вкара.
Дефенс на хена, давай. Ще центрирам, Аре, центрирам. Високо. 4 ви. 3, На стрим 3. 4. Дай. Ударих я в цената. Кенге. Мерцедес. Купе. Маля, как почнах да лета? Гледай сега на стрима как лета. Гледай тук. Ти няма да караш, да яма. Мерцедес. Дай трикшот. Жора, искаш ли хед трик? Дай реди, дай. Смихай се. Мерцедес ескупе. Играем след малко. Аз влизам. Ули. Ама брат, той ме избута заедно с топката, бе, тапак. Защото не скачаш на Съм чувство, че те са добри. Как ме избута, бе. Айде! Както виждате, той стреля още от наказателното поле при центъра и в канала не ме пътна. Той в Конеделев в центъра. Айде, гони. А човек някой ми спами инвайт. Вкарах. Виж буквално от началото на играта какво правя. А, кой е? Я прочи ти чакам. Това е Жорката, бе. Гледай сега тук просто. Супер лечно. Ай, скифа, не се обясня. Как се заклещихме и 4 мъти. Ага. Гледай сега, не мога. Не отсъща. Горе. Дай отпред. Дай на мен. Давай. Как ме бутна, бах ти буклука е това. Да гона ли? Гони естествено, подобно. Няма густ. Ето че вкара. Ами опитах се да е такова. Те и без това чака да е вкара. Нямаше да я вкара. Виж така къде биеш. Нямаше да я вкара, Щеш да я вкара. щеш да я мисни. Забравих да тръгна. Съжалявам, че просто. Не просто си гледаш телефона и хищи по какво правим. Ами да. Мале, какво спасение. Споко, Денис, аз съм тук. Ай, отивай. Отивам аз. Оп, пускам ти я. Давай. Не ме пускаш масото, как направя така, давай. Ще. Майко, толкова не спира, бе.
вкарване. Как е спаси буклук. Хубавото, че имаше буст. Лучше да държа. Да. Но спасих я, какво да му се направи? Нямаше как да остава така, смисъл за феновете. Чак толкова бързо, с това буст. Две. Да ги правим. Цъкнински. Абе, ето, как ги правиш тия магия, бе? От джойстика не разбирам, много да мислиш, но компютър как мислиш толкова, бе? Не от комп не, между другото, много по-удобно. Оли, как я поведах. Не поведи тя, аз те блъснах за да фърлиш на този. Как ма гръмна буклук мършин. Лучше ли трябва. Добре, то как можах да се блъсна така зверски в него и кой да е гръмна? Моля да го обясня. Денис скипни. Добре, играем. Играем. Да! Аха. Контрола. Да, бе. Контрола. Абе, това нарушено го направи. Да. Тут са монстър, бе. Окей. Ой, бог, това е смешно. Дай скип. Държах я. Ей, някой ме сблъска, брат. Сега ще видим. Сега ще видим дали Добре, някой виж. ще изблъска. Дейв. Тя ма къде. Ето тук, на вратата. Ти виж аз как върчах настрани. Добре, ай. От мен да мине топ път. Те дъми си с гърма един джойстик, брат, ще става крушен. Оу. Не мога да пусна. Тъй, бага! Бага да че поведа, това е така идеално поведа. Ай, че май го Ей, майко, как му сме мисля. Оп! Айде. Стига вече. Отключих ти 5 ачивмента на едно. Колко си направил, че е чумак. Давай, ти си. Ти си ме спаси. Ти ги бействам долу. Не, яйцове, съзорници в чарда. Майко! Вече има ли файда да играем? Не, аз. Точно няма бе, не знам второ всичко, какво ми свъртите, да? Че му служи на недоголети. Дай рейд.
Това си има акаунт ли ти, бе? Жорито вика, вързай. Така е, брат. Дай му. Задай раз. Чисто отзад аз влизам. Може да я пуснеш тук. Не, няма. Двамата, брат, ти не успее да го Да. Аре, бутам ги. Ще ги буташ, те сами. Влезнаха. Това... И пак си е фадите уверки. Дай, Веждаме. фул съм. Задай раз. Ама брат, те само са бутат, знаеш как гадно бутат те? Ехи, ако му фърчат. Нямам грам булта фърчат, къде е карам. Давай! Ама аз ще фръкна. Дай ступа. Да ги ево. Ева, мама преди 10 улица. Удари за 2020. Не. Аз препоръчвам Светана игра в отличната напад. Ма, спрямо ще се пауза, не. Не, нещо става. Ще бъде набира и пак. Имаш ли си? Да, бе, всичко е. Да мой фейскам да пусна, искаш. Да гледат къв си към. Мали, толкова го ми извъртя, просто гледай. Аз го видя гърден по тебе. Те я цъкат. Цъкат обаче... сега ще ми подумай. Ей, малко отцъкна пият бутона без искам. Спокойно. Не, те са брутални. Гледам как спочива, бе. Не. Какъв е смисъл да игра? Чай малко, някаква путка. Да, давай ли? Да, аз си отправих с тези жени гадни. Толкова за 3 минути мога да направим 3 долара, да коста са. Знам, ама. Надолу ли му трахя? Няма да докосна телефон до края на игра. И аз това искам. Айде. Ще те путки си пише, ако да не пише. Може ли ме поведеш, принцип? Естествено, че мога, всичко мога. Да. Не за една бройка, брат, да те познат. Да, ще го фел. Епик фейл. И от двамата, виж как и двамата мислехме, човек. Просто брутален ми изгледа и какво става. Видях! Виж пред мене. Стига гледа този тело, почна ми. Не, само да видя часа. Да. Само Да че се не ти гледа. вдаскал. А? Това да не ти е даскал. Господа, аз само часа да видя, не гледам. Аз часа да видя дали можем да тигаме филм. Кога свърша часа да видя? Кога ще свърши часа? Аз съм при тяхната врата, брат, направо нищо. Айде, че само трогваш. Ами, един гол е вкаран и то аз го вкарам. Не, аз го вкарах. Да, па кой ти я намести баш пред вратата, само трябваше да скочи. И ми даде тимворк. Тимворк, ще кажа един тимворк. Аре ти че е за това.
Гледай какъв трол съм. Какъв трол Аз съм? съм още по-големия трол. Гледай какъв трол съм. Аз това нещо няма да го скипна. Няма да го скипна. Еми те ме с това вкарваха. Да. Топката излезеше навън и ти така аз гърмя за вратата. Ще е това. Виж, така се качва за топка. Виж къде фърчи топката. А не да ми идва всеки път в моята база. Ми да ни идва, аз ходя Виж, на... аз само ще седя тук. Ама... И за какво седя? И какво като седя? Няма че да говориш. Хопа, нещо пак не Еми той беше това вече ще загубим, така че поне да тролнем малко. Няма да пробваме. Айде. Кой няма да тролва? Айде, покемони. Мали, сега ще му направя едно в 3, гледаш? Да. Едно в 3 направо. Ще им гледа. Ти правиш ми го е. Оня малкия да. И това ще преинсталирам PlayStation. Къде беше сега? Не бе! Installation. Спри са! Let's go. Не, Денис. Айде че, бе. Лек. Ицо, много рано скачаш, бе. Ти тази топка почесваш по макарицата. Ай, ще си вкарам. Няма да вкарваш. Мой толкова да го сбутах. Спокойно, Денис, аз ще си вкарам. Ето. Малко куца, даже не можеш да си вкараш в такова. Не, аз исках да я извада. Да. Еми ето виж, то си... Гледай просто сега. Ето. Айде искам. Влизам, за да извада, обаче нещо... Обаче въобще не я вкара. За да извада от вратата, Денис. Да вкарай във вратата да извадиш. Аз не я вкарах. Ицо, напрегна му, сега ще трябва да чекам страница. Хубаво, аз ще трябва да скина да тогава бойче. Еми да, наистина, аз така си... вземах. Няма да пробваш. Гледай те, които помагат повече, колкото ти Малко те бутнах. Подкаст, път помага и преследвам. Айде. Settings, installation. Айде. Денис, ще се спреш ли вече? О, restore default settings, е това ми кажеш. Не, Денис. Я виж камера. Денис, имам Я виж супер камера. много неща. Я виж камера. Не, спри, не. Денис. Ще му черпиш ли цигарка? Денис, просто спри, не. Ще му черпиш ли цигарка? Спри са. Ще му черпиш. О, добре, що ми искаш, нямам повече спокойно. Не, Денис, между другото, знаеш колко сейвници неща в този PlayStation? Спри са. А ти знаеш колко ми се пуши от твоите цигари? Не мога те ще ме цъкна без да искам. Не мога те ще ме цъкна без да искам. И бах ти жената. Караха ми в мали и сега пиш. Обаче правиш едно и също. Спри са. Вие просто... О, мали има ли вкара на картата така? Не. Ще пробвам. Да. Ай, Ай, ама не отговарям след това. добре. Ай. Аз съм ме махнал. Не отговарям за последствията. Не, та пак. А, не, то па нямам. Виж това шарм. Добре, адве. Муква е! Намаля. Муква е! Муква е ти, бе. Муква е! Скоро момчето, че е дали изнася? Муква е! Какво става? Мичо спасва. Виж как е спасител. Няма да искам да фунда, искам да... Аз ги фунда. Добре, що просто не лейбим тази игра? Тринайсет на едно. Аз не знам за теб не знам. Иначе ми играе едно-две, брат. Но сега ще ги направя спокойно. Да, тук. Ето, мога да се оправя малко на строепича. Аз скочи при камото, дей. Като съм
От телевизор, знаеш колко гой съм убил. Жора, и сега идваме, брат. След 10 минути. Ще си цигарите пък. И си капи шоколадче. Защо не ми се сейф настройките, бе? Пуска това, бе. To lose your mind. Feel like you're caught in a world you don't belong to. Praying that you'll make it home. I know you're scared that the place you love is gone. Don't fear what you do not know. Feel like you're caught in a world you don't belong to. Praying that you'll make it home. I know you're scared that the place you love is gone. Don't fear what you do not know.
Алло. Сега малко Fortnite ти. Коста педали. Ало. Муква е, бе. Майнкрафт ли играете, бе? Rocket League ли играете? Какво играете, Rocket League? Ние ще Fortnite щяхме да пускаме. Fortnite, мишки. Ние хубаво ще изиграем няколко дулта, ама аз съм на 70% апдейтнат. Ще изчакваме малко. И това, да е Rocket League, после ще играем в Fortnite явно. Че тя педали са в Rocket League. Затваря, пускай Rocket League. Не може то от PlayStation. Бак ти бедния PlayStation да му струва повече от компа тия балхар. Колко време ви остава до края на играта, бе, жени? Сега 4 в 4 ли ще играме, ботки? Не искате ли? Как? Кой с кой? Не, бе,